кожа на броня. Имахме така, малко, почнахме така, защото ние с брат ми звънна и... Бъгна са всички. Да, бъгна съм обизен и нещо ни... Точно слушахме. Да, и сега просто... извинете. О, колко много айрон, тук вече имам 13 от твоите, които паднаха. Имам повече. Айде чуме да ги напахтим бързо, да вземем спаунера! Дай ти тъпя скелет! Те са бият! Да, бият са бързо, влизайте да ги убиваме. То би по мене. Ау! Ама... Ау. Къде е спаунера, Ей там! Има и честове! Да, слизам в честовете, бързо някой да ги напахтим. Светни така няма да се спаунват. Не мога! Светни бързо! Аз умирам! Те са бият, оставете ги, не бийте, те са бият. Един мен ма цепи! Помощ! Идвам. Мен ма цепи сега! Така. Аз се махам. Влезнах в честа. Кой има вътре? Убил го. Тъпи нищо. Кой има бахте пак, бе? Ще умра на половин сърце сам. Аз съм Чупете един. спаунера. Не, няма да го чупим, няма да го чупим, ще го оставим така. О, колко неща. Не ме интересува какво казваш, чупи го. Вижте колко неща има. Аз имам кой, защото човек ти нищо не правиш. Аз имам без това лък. Не говоря на тебе, Мити. И аз имам. И аз имам лък, виж. Не говорим. Ама има... Може да ми да... Колко лъка имате ли? Аз Хора, съм някой един. трябва ми даде такова храна, защото на половин сърце. Аз нямам храна. Аз имам зомби храна. Може ли ми да дадеш да се нахраня? Да, обаче е зомби. Нищо, голяма работа. Внимавай. Имам и 7 гъбки. Аз съм на едно сърце. Аз пък съм напълно. Аз бях на 1,5 сърце и Хора, вижте падна. какво ще направим. Ще вземем всичките честове, ще се самоубием. Вземете честовете, там ще оставим нещата и ще се самоубием. Еми да може да сме си на фул кръв. Не ме интересува, аз Ама не аз съм на съм фул кръв. Добре, аз се самоубия. Моля ви се, не пипайте нещата от честа. Аз го слагам от дясната страна. Не ме интересува, аз ще умирам. Може никога да не ми пипа нещата. Те са от дясната страна на крафтинг тейбъл. Не знам. Мога ли аз да те сложа на браточката БГ някакви ненужни неща? Стага, аз... Някаква храна имаш ли да ми дадеш? Нямам. Аз няма се самоубивам, аз не съм тук. Аз се самоубия, защото нямам небесна много кръв. Аз И не ще дойда до вас. Някой да ме уби от вас. Аз? Айде, няма да умирам. Так не щях да такилна. Няма да умирам, имам 4 XP. 4 лева съм. Ти си имаш достатъчно краса. На мен трябва да дадете малко, защото аз съм много Убийте ме, просто ще си ги възобновя. Не, аз не. Аз влизам надолу, не мога да кажа, че съм на едно. Вземам си меча, това, вземам си тия неща. Товато, мовато. Имам един айрон в мен и някой да влезни в Това, честа. че има... Да, знам, ти го взима от мене, като падна. Какво значи, че има спални и такива честове? Да, готино нещо. Хора, вече аз си направих лък. Какво бе? Намерих паяжена в честа. Вземам си стрели да си имам. Не трябваше да ги убиваме, за да може да фармим стрели. И кокали. И за EXP можем да фармим, ама... Не ме интересува, аз не искам да умирам. Ти нямаше да умреш. Бях на едно сърце и още съм на едно. Ако Митко не беше ме спасил, щях да умра. Аз удрях да... Митко ми помогна. И добре, че сложих тази стена, защото щях да съм умрял. Не да има цели. Няма. Къде ще си напразнала? Да, усечих се. Ето си ги слагам в ръката да ми е по-лесно. Не бе, пак го натъкнах. Бе, няма. Сега тук да сложам меча. Аз съм стаки 15 и 15.
Дърво? Торча. А, торча. Аз взимах това за коня. Се говори супер. Да, златно май беше. Не, Или кожен. кожен. Беше диамантен. О, мадафак. И какво ще го правя, освен да го продада за диаманти? Не бе, като се намерим, Не, два пъти ме удриха вилиджери. Зомби вилиджери. Някъде наблизо трябва да има село. Да. Не, или пък трябва ни стрентка. Брат ти ще дойде ли? Какво бе? Не знам. Не знае, викам аз хим. Направя печка. Ами аз не знам, че с ним забравих напълно. Добре, че ни казай с Стивена. А пак и ко ще стане? Ще умрем. Няма да може да го качим. Аз чувам за храна. Дръпни се от честа, И пак снимаме, вие сте много зле. Тича. Искате ли къщата? Може да си направя въйца. Разбира се, че въдица ще си направя. От какво бе? Хора, верно бе. Стадна ста, човек. Аз да правя въдица. И аз не. Ама не ми пипайте паяжината, гледайте, сега ще ми берете цялата паяжина. Какво може да направим друго? Ще обичам тия кабелстончета. Много съм любим. Аз си бях взела от честа, откраднах си. Да, бе, и аз. Да, оттам от честовете се откраднах. От твоя ли? От моя? Не, от Хора, тия аз отивам да зомбитата ловя там, храна. къде бяха. Ако намеря някакво И аз тъй. О, тук нас имаше вода, аз отивам да ловя риба за всички. А, и аз. То и аз имам въдица, бе. Ама, Няма смисъл, трябва... Чакай, къде ви ти? Трябва да ти уморенце ли тук? Какво беше там? О, тук има айрон, елате го за айрон. Не ме интересува. чупих бе. Не мога, нямам камена кирка. Аз ще дойда. Бати тъпия. Чакай първо да се убия патката. Пат. Ама Днеска ще има 2 епизода, защото 15 минутки е тъп. Може да повече. не може. Няма да бъде дълго. Ще го спрем, защото вече става 8-та минута. Тъй, сега. Абе, не мога да се кача. Тъй. И дори да сме си казали истинските имена, какво толкова? Да, какво ще стане? Хайде да си ги кажем. И после, ако случайно много се обърка. Прасмен. Ще убия един прасмен. Говори ли си? Да, качих се вече. Аз вече му казах на точката името. Ами аз му казах на браточката БГ. Ей, старва го. Къде е това Айрон бе? Тъй, че хора, аз съм... Там. Истинското ми... Нали виждате, дето пише на рапъра БГ отзаде, той е Тони. Моля ви се, не го хейтете, защото идва от Тони. Да не казвам сега, защото наистина може да го хейтите. Хейтете, ама се казва, ама аз много не знам какво. Казва се Тони, аз се казвам Флат. Аз се казвам Митко. Да. Абе, хора, постоянно чупя от тия блокове, всеки път айрон намирам. Еми аз тук... Отстраните, виж са, чупя намирам айрон всеки път. Вече имам около 20. Какво ми се падна, докато ловях риба? Ко? Паничка. Купичка бе. Да, не, ето не. Паричка. Паричка. Аз чух паричка. Така. Викам каква Обичам паричка. си моето куче. Ама тя е женска така кучка. Малко се чува като обидно, ама не. Ами това е женското на... Риба, женски риба, род. Да. риба. Първата ни риба. Ама аз трябва да ловя... Ау. Ай, Аз съм пък наполовин. Сърце ли? Няма да умреш. Знам. не умирай. Трябва Няма да да си умра. живееш спокойно. Стига сам да няма... Някой от вас да няма хитни. Еми никой, защото съм на 3 падна. И съм много гладен. Аз ще ловя с
И аз много съм гладена. Пимитко иде. Още една риба. О, вижте коси има. Гащи се! Той му западнаха гащи! От първия път. Ах ти! На мен на втория път червена рибка. На мен първата ми беше... Вече може да кажете имената, казах ви ги. На вас ви се падна риба. Ей, на мен сега. Просто хора, ние много се напрягаме, когато не си казваме истината. Ям се сега. Ние много се напрягаме, когато не си казваме имената и така се дразниме. Платна, твоя дясно има крава. Може да вземеш за кожа, за... Нещо. Нали? И как... За книга, енчантинг да си направим. И тази риба няма да идва. Идва на някой на фотиба. Да. Ей, лък! Лък ли бе? Да, Кафе. Сила Сила 4. 4. Супер! Имам 2 лъка. Имам риба балон да я изям ли? Не, ще се отровиш. Аз имам още една риба. Абе, фърлям я да си Ама живее. седи на твоя дясно. Още. Не я хвърляй. Абе, фърлих я вече. Тя става за ядене, като тя се изпече. Айде, не можах да дръпна. Много се забавих, много съм бавен. Дай ешни да. Вие играйте. Да. Само гледайте на някой да не ми дойде да ме наби. Аз ще те набия. Немо! Да, и аз това казах. Така. Аха. Сега. Айде. Трябват ми риби. Много съм гладен. Рибка. Ей! Ей, сега ще дойдат хора, братът на Фолат. Да. Той се казва сервет. Ето, даже кучето. Кучето ми желая много да знаете. Затова ще спрем за малко епизода, докато се успокои, може би. Не. Не е нужно. Да знаете, че хора и сега ще го спирам. Тут е на 12-та минута. Тихо! И може би ще има втори епизод. Да, е сега. И чао, чао!